И какво става, хора? Добре дошли във втори епизод на нашето бърческо целяне. Не знам, обаче този епизод ще е доста заспал. Според мен. Да, малко ще е скучен този епизод, със сигурност. Все пак Но ще трябва да се... това не пречи да го гледате. Ага. Ами, аз стям за диаманти. Ти се оправя. Аз се оправя. Чай сега. Аз трябва... Такова, фермите трябва да... Добре. Първо този епизод ще правим къща. Да, Може този би. епизод. Не, може би трябва да направим. Трябва да я направим. Или да я направя. Аз събирам оръди, ти правиш. Иначе... Аз искам да намеря спрус дърво. Нали имаме в честа да налезех? Това не е спрус. Това е Dark Какво съм Oak. взела за? Ти е още по-тъмно. Час, какво съм взела? Не знам, че кажеш. Ясно. Между другото, кола с черния камък са го променили много. Изглежда много по-яко. Ох, Или аз не знам. изглежда. Защото... Изглежда спаунер. Мисля да ти го проверя. Как да направим тази хубава малка къщичка? Малка, голяма. В началото малко ако ще кажеш, защото ние нямаме кой знае колко много материали пак. Еми добре, значи ще я направя. Изпъх се. Еп, не. Не. Сега откъде да минем? Ме искаш да направим една под земята. Искаш? Искаш? Няма да е лошо. Не, аз не искам. Пак ще е къщичка. Да, ама аз искам. Мой на някое дърво. Ма бие. Но правим къстъм дърво. Аз не му правя дървета. Хевана. Не знам кой го е правил той. Хеван бу, като живиш в джунглата, спиш направена така къщичка. Нямаше кой знае колко много хубави неща, ама... Тъй. Малка къща ви каже. За тези пари толкова. Ако искаш, че ние нямаме пари. Така да. Три, така. Не. Три, така. Ние поне диаманти да имах. Ние имаме малко. 6. Ох. Сега ще ме затрупа греба. Смятай. Ще я спечеля на място. Не, той става прекалено малка. По-скоро. Не тук. Ами, ако... Значи, ако... Вече имаме 26 диаманта. Ако ти го сложа тук... Ти го сложа тук, ти го махна и колко са тук? 2, 2, 5, добре. Ами, така ще направя, май. И вместо това тук, ще тук. И тук ще има едно и... Не, така става прекалено. Добре. Ами... Това май ще е къщата за сега, чакайте сега, ще го доизмисля. Скелет. Движение ще го доизмисля. Ох. Значи тук ще е входа. Хоп. Тъй. Сега. Сега обаче. Тук как да го направя? Да, май така по-лъчно. На тази къща няма да си давам много зор да я построя, просто да имаме, да не спим навънка.
И да има поне нещо. Пътница. Следващата къща ще я правим, ако трябва двамата. Те, по-скоро. Те. Тей. Добре. Както винаги слагаме това така. Добре. Сега. Вземам това, правя така. Още един път. Между другото намерих огромен лавапул. Ма нямам вода. Айде. Добре, входът е готов. Доста лек и елегантен вход. Скелетна стрела. Какво? Ще бъдат ли се опитва матрикс? Какво? Как ма застреля, бе? Ай. Пак ти бъгнали те същества. Така. Бум. Това е готово. Тук ще бъде така. Добре. Ice Bucket Challenge. Да, взех обсидиан. Теле. Значи тук е така ще джамейката. Джама. Обаче тази врата. Ако е от другата страна, май е по-добре. Опа, аз какво направих? Нищо не направих. Да, по-скоро така да е. Добре. Може да я направим втория етаж. Ама няма смисъл, ние ако ще разваляме после. Банц. Така. И така. Не, тук няма. Или пък, по-скоро тук да няма. Тук да има. Един нормален троен. Чакай, сега. Ние пясък имаме. Да отчева го изпека докато чакам. Оно. Аре, бе, човек умре, бе. Аз какво направих? Аз събирам да имаме за такова. За портал и за
както и за енчантинг. Enchanting 4, портал 10. Да. Чер Ще съм набрал. 13. Едно ми трябва. Опет и декорация тук ще стои малко. Да има. Ами го събрах 14. Опа, ето палка. Сега да е. Как да направя тавана? Скоро да е прав. Аз принципно ми се съвръщам, има 54 диаманта. Не, събери още. То няма не стигне за нищо. Нали? Да. Казах си. Аз как ги правих тези ставани? Така ли ги почвах? Не. По-скоро така и така. Колко да събера? Не знам. Лък. Добре. Еми, аз направих къщата. Без джамейката. Без джама. Без джама. Ма малка ли е, какво е? Да, бе, малка, компактна. И грозна. И... Сега ще виж. Не очаквай много грозно. В смисъл... Абе, не е много красива, не е много грозна. Средна работа. Викаш ме. Не е квадратче. Правоъгълник е. Успя. Модерен Точно правоъгълник. Модерен правоъгълник. Ама мъничка. Много малка е. Ако бях с някой друг, ще ми каже, че е квадрат. Защото всеки, който познавам, прави квадрати. Ево. Чай сме малко декорация. Пода да не е смотан. Ето пак се е смотан, да. Между другото, в момента се го чувствам като нея. Малките вилиджери в оня горок, дед ги такова контролира и дед вика, защото му направиха лош протест, той вика да не се върна и му даде такова дърна кирка и му каза да не се върна, докато събереш 1 милион емералда. И накрая се върнаха с 1 милион. Как тях се чувствам в момента? Дет събирам в момента. Вас така. Тей. Събери яйран, бе. О, Даре, бе. Един стак е малко, човек, не много. Един стак? Айрана лесно се събира. Лесно. Чуваш малко по-нагоре и то са там по 30 купчинки. Пълни с по 15. Нека диамантите. Да, зато и се качиш нагоре. Така или иначе се качиш нагоре. О, брат. Аре. Дали аз са по-малко от 2 стака. Защо? 2 стака, имам стаки 46. Не ми са купай повече. Добре. Супер. Ама айран вземи. Спусна. Аз си помисли вземи. За семейството, за кофата с вода, кое ще пълня? Аре, не дропна листа ли, бе? И кой каза семейство?
На кофата с вода, вика. Каква вода е, бой? Нямам такова за кофа с вода. Нямам пари за кофа с вода. Колко тъпо звучиш. Пия от реката. Нямам собствена На кофа. реката. Лети. Няма. Не говоря Не на мога. те. Не мога, тежък съм. Не говоря на те. Все пак не мога. Оп, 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 оп. Шш. Наркодила. Well. Уау. Па. Трябва да се изместим. Ще. Какво ще е? Да се изместим, брат. Да се преместим. Да се вкараме в къщата. Леглата да се преместим. Аз такива работи не върша. Добре, се не знам къде да сложа честовете. Аз обаче я купая. Аз Няма ще обаче работа. често не знам къде сложа. Брат, Еми. как може да толкова мъчително да купаеш? Брат, бъди като мен не купай. А роди откъде? Брат, бъди като мен. Ние Къв с си? родите ще го правим. Аз ли? И си пък са от 800 метра и ма гръмнаха. Здравей! Защо само лопатата си взех? Иска меча. Меча, къде е меча? Нищо е, с лопата мога ги пиш. С меч не мога да пиш. Често е някаква част от бронята, така. Мерси. Така. Атака. Да ти мамите. Айде, победа. Не на насилието върху... Върху Иво. Не Върху фусто. Не на насилието върху дърти хора. Върху фуста. Добре, ще съм аз фуст. Добре. Абе, аз ти чупах леглото. Нямаме каската. Абе, я ти чупах леглото. Ама! И сега какво правим? Не знам. Не знаеш? Не знам. Абе, по принцип. Взели си всичко е. Нямаме каската. Ево, та. Нали? Къде ме става едно картофче. За спомен. Това колкото позвучи, брат, да ти остават картофче. Спомени. Помня се едно време. Преди 17 Къде бях години. Къде бях млад, Нямах ги забравя тия години. Макар че бе. Много ма бия. Да, знаеш, един с тази кайра няма да събера. Отца ти го казвам. Абе, ще събереш, бе. Няма да събера. Да, ще. Не, няма. Да, ще. Не, няма. Да, ще. Ти за къв съм мисля? За шеф. Какво? Питаш откъде е? Питаш откъде имам един с тази кайра, не? Ами нямам го. Хе, ма ти си бил в цирка, мой. От забавните си бил. Да. Зато и ме изхвърлиха. Не се съмнявам. Зато и сега играй с мен Майнкрафт. Защото видяхме.
Хора, между другото, мога дори да ти по едно доларче. Как ще направите? Чакай, кажа по-стерозна дете. Чакай малко, аз стигна. Хора, между другото, аз преди бях в цирка и бях много смешен. И зато ме изхвърлиха ето зато, защото им правих много пари, зато ме изхвърлиха, ама по принцип, ако донитвате по 2 долара, по едно-2 доларчета на видео, да е лошо. Ще ни бъде от полза. Ай, слягаме да спим. Чакай да оставя стоката. Къде да оставя така? Няма значение. Ади, тук е, сега ще оставим. О, стока. О, секс. Чай да го пусна са печечи. Аз спичи. Да, Аз стената легнах. при мен си на леглото е. Да, аз при мен съм стената. Добре, сега. Ти зом... Горете в смърт. Горете в ада. Еми ние сега ще изхабим един стак само в... Мастия. Мастията. Айде, вече си мой. Иде. ние сега ще изхабим един стак само за диаманти. Броня. Я как ска? Аре, Гришо, идвай. След къде? Тези другите 8 са за тя. Кое бе? Всичко. Кокаля. Cover me with diamonds. И аз го искам, бе. Е, прави на дваната. Не е верно. Не, Прави на дваната. не прави честплейт. Добре. Ето. Я ми направи един на мен. Добре. Ако искаш, мога. Направих си. Те. О, ес. Спасибо, спасибо. И ко, аз вече съм Diamond. И аз, брат. Че. Си взема 3 диаманта. И пръчки. Направо всичко се направи диаманта. Да, направих си една диаманта на брадва. И ми гръм на брадата. Толкова сбиш от нея. Те с кокошки, те с овце. Набрах 4 стака дърво. Чай го върна тук. Ами върнах си нещата. Махай. Голяма фермичка. Буква. И кучето такава е. Буква шапшал. Те, отивам. Ние сме Алекс. Какво? Дигам и дигам. Айде. Какво правиш, човек? Бирам фермата. Толкова много ле порасна, бе. Тук ще дадах бонмил за нея. Този ти. Добре, къщата ни ще бъде тука. Айде всички шибети. Чакай да слезем пред тези. Здравейте, госпожа. Айде да им направим нормално такова, да не са в дупки. Всички ще могат да... всички направихте деца и... Всички ебахте. Едно останали на храни, да познавам го аз. Да се оправя. Кът няма да идеш, няма да идеш. Ти колко си мъдър. Да. Кът няма ядеш, няма ядеш. Семи заповядайте. Рафайте си го там. Вече не се казва Роуз. Тъй ли е? Преди се казваш Роза, да. Бе тъп. Вече се казва Пъпи. Бе тъп. Пъпи, братле. А не. Ако искаш Пъпи. 4, 5, 6.
7. 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Правиш човек. Код с кон. Извинявай. Няма проблем. 2, 3, 4, 5, 6, 7. О, че се изсипах при кошките. Зато и че викам, ай ги преместим, аз им направих сега той. Ай, брат. Също. И сега ще ги изкараме тук. Откъде? Дупка е, брат. Гъци, гъци, гъци. Али гъцата. Чакай да им направя повече място, че ще са малко хамави. Излязоха ли всички? Не, има още. Аре, Вера, изоставаш, дебел. То са от най-дебелите. Къде е клетката? Няма влаза, моя влаза да е. Ще влязат Ага, и супер си. Дай ти била пак последен. Той не е бил и първи. Никога не бе първи. Ай, взимай и тази тук. Имаш ли? Чакай, само да отивам. Той не е била никога не е бъде първи. А ти е много тъжно, брат. Стига си последен. Да, брат. Гъцата, какво правите? Те си им направи по две, че няма момент. Доста дебеле. Така няма най-дебел останалото, брат. А не, го последният, той ни бърна. Той е. Бърна е, велико, брат. Него... Виж го последния останалото. Ето се най-дебеля там. Така обаче няма влязат. Ще влязат те. Виж ги, Его, ги той е влязат. дебеля, за клещи всички. Я Аре. помнят малко тук. Аре, дебел, влизай. Май, ще чакайте на опашка е. Този дебеля е, той не влиза. Айде. Айде, влез. Дебеля трябва да влезе първи. Дебеля, айде, дебеля влезе. Айде, гитни. Искате ли да идете? Няма. Какъв дизреспект. Добре, скоро. Бай, най-накрая го махнахме тия. Събрал съм... О, майко. 10, почти 10 стака дърта. Аз съм събрал 3,5. Значи имаме 10. Тук ги си при диамантите. Зафер. И така още малко. Ти розички. Брат, ще си направя бяло лего. А, това е лайт грей? Това е Да. лайт гей, бе, брат. Наистина ли е лайт гей? О, айде да си направим сиви, бе. Да, направи ми. Или направи твоето Гей, и. бе, брат. Харесвам. Айде, идвай да правиш спампът. Я, гледай. Майко. Ооо. Лайт гей. И така, хора, надявам се видеото ви харесва. Ако е така, може да се абонирате за канала, да лайкнете това видео. И от нас след това. Чао!